Минпроект ще изготви задълбочен анализ на състоянието на Мини Марица изток, за да се потърсят възможности за ръст на инвестициите, както и да се оптимизират дейностите. Това заяви след обиколка на рудниците министърът на енергетиката Теменужка Петкова, където беше по покана на синдикатите. Обсъден е и въпросът за увеличението на цената на въглищата, едно от исканията по време на миньорския протест през април в София. Когато става въпрос за цената на въглищата, това си говорихме и с колегите, че трябва да се разглежда комплексно, защото целият Маришки басейн ние го разглеждаме като едно цяло. Няма как да отделим мините от тецовете и поне да не даваме оценка на това до какво би довело едно такова повишаване на цената на въглищата. Но мисля, че ще намерим общ език с колегите от двата синдиката, за да се търси някакво компромисно и балансирано решение, което сигурна съм, че ще намерим. Президентът на КТ подкрепа Димитър Манолов заяви, че продължава диалогът с Министерство на енергетиката и нов протест не е на дневен ред. Към 6 без 15 днеска нямаме планиран протест, не съм подавал заявление в общината и така нататък и така нататък. Теменужка Петкова заяви, че във въгледобивното дружество се работи за подобряване на условията на труд, инвестира се в ново оборудване и финансовото състояние е стабилно. Има багер, който от 1960 година, но наред с това трябва да се отчете и факта, че има и рехабилитирани багери, нова техника, непрекъснато се работи в тази посока. В момента е в ход и обществена поръчка за рехабилитация на 5 багера, обществена поръчка, която е в размер на 85 милиона лева. Мините имат положителен финансов резултат тази година, приходите са се увеличили 2017 спрямо 2016 с 56 милиона лева. Министър Петкова добави, че през 2014 година по сметките на Мини Марица изток е имало само 1 милион и 200 хиляди лева, а в момента сумата надхвърля 40 милиона лева.